В Наука без граници се срещаме с ембриолога Стефка Николова, която е ръководител на лаборатория по ембриология към болница Надежда, за да научим какво представлява PGT теста. Здравейте, много благодаря за възможността да направим това интервю. Здравейте, за нас е голяма чест да бъдете при нас и да ви дадем повече информация за тази процедура и диагностика. Разкажете ни сега какво представлява PGT тестът и какво е специфичното при него. Предимплантационната генетична диагностика е метод, при който се изследват ембрионите преди да бъдат трансферирани. Ембрионът го тестваме преди да бъде върнат в матката, преди да се имплантира и преди да бъде получена бременност. Препоръчва се при семейства, при които има висок риск от раждане на болно дете, раждане с заболяване, което е нелечимо, с тежки увреждания и ранна смъртност. Специфичното на имплантационната диагностика е, че е специализиран тест, високотехнологичен, който се извършва от мултидисциплинарен екип. И е необходимо координацията между акушер-гинеколози, генетици и ембриолози. За целта, за да се извърши, е необходимо при нас първо да се направи инвитро процедурата. За целта е необходимо пациентката да бъде стимулирана, да се извадят яйцеклетки, да се направи инвитро оплождане, да отгледаме ембрионите до стадий 5 ден, когато са на етап бластоциста и от тях да бъде взета клетка. За теста са ни необходими 4-5 клетки от ембриона, като на този етап бластоцистата е оформена от около 100-150 клетки. Тази процедура се извършва с лазер на микроскоп и е много финна и е необходимо ембриолозите да бъдат доста опитни, за да може да се извърши безопасно, да не се увреди ембриона. Като цяло под 1% е риска ембриона да се увреди, когато се извършват опитни ембриолози. След като бъдат взети клетките, ембриона се замразява, за да може да изчака получаването на резултат. Тези клетки, тъй като са само 4-5, е необходимо да се работи много фино и стерилно с тях, за да се изключи всякакво замърсяване. Защото следващият етап е намножаване на ДНК в генетичната лаборатория и той е критичен. Освен замърсяването, трябва да бъде намножен материала многократно, за да може да се извърши тест. За разлика от другите генетични тестове, при които ние разполагаме с множество клетки, тук работим само с 4-5 клетки и на базата на генетичния материал в тях трябва да направим диагноза и заключение за целият ембрион. Благодаря много за това интервю. А сега е време да надникнем в лабораторията по ембриология и генетичната лаборатория тук в болница Надежда, за да научим още малко любопитни факти, открити от медицината, за която няма граници. PGT се разделя на три основни групи – PGT-A, PGT-SR и PGT-M. PGT-A се прилага при напреднала репродуктивна възраст на жената, множество спонтанни аборти, неуспешни опити от предходни инвитро процедури или тежък мъжки инфертилитет. PGT-SR се прилага в семейства, в които единият и или двамата родители са носители на структурна хромозомна аномалия. Индикации за провеждането на PGT-M имат семейства, в които съществува висок риск за раждане на болно дете, тъй като единият или двамата родители са носители или са болни от моногенно заболяване, мускулна дистрофия тип Дюшен, хемофилия, миотонична дистрофия, корея на Хантинган, чуплива екс-хромозома, епидемолизис булоза, бета-таласемия и други могат да бъдат превентирани посредством приложението на PGT. Провеждането на PGT-M е оправдано в случаите, когато със сигурност се знае, че заболяването, за което има висок риск в семейството, би довело до мъртво раждане или до летален изход в ранна детска възраст. PGT може да бъде използван и за превенция на наследствени онкологични заболявания и така да бъде прекъсната веригата на предаване на генетичните мутации за високорискова предразположеност към рак напред в поколенията. Благодарение на техническия прогрес при асистираната репродукция и геномните технологии, PGT има потенциала да се превърне в изключително важно оръжие в борбата ни с генетичните заболявания и ключов подход в превенцията им.